30-годишнината от падането на Берлинската стена беше отбелязана в Павел Баня с възстановка на събитията от паметния за демократичното общество 9 ноември 1989 година. Умален модел на символа на желязната завеса беше изграден в центъра на балнеоложкия курорт. От източната страна стената беше охранявана от военни и полицейски трабанти, а от западната – от американски джип. Събитието е организирано от национален клуб «Трабант». Тази дата е много важна и за нас включително. С тази дата се обедини Германия, а на следващия ден и България успя да влезе в демократичния свят. Облякал съм гидерейската униформа, докарал съм патрулката и ще бутаме Берлинската стена. Това е положението. Да се направим един хубав празник и това е. Ханс Йорк Липол живее в бившата ГДР и е дошъл в България специално за днешното събитие с униформата си, която е носил преди 30 години, а спомените му от този период са свързани с ограниченията, при които са живеели. След 9 ноември 1989 година се почувствахме истински мъже. Усетихме какво означава свобода. Много по-щастливи сме. Имаше и отрицателни, и положителни неща, но живеехме в много стрес. За живота по време на тоталитарната система знаят и младите хора. Знаем, че е било разделено на две. След стената вече са се развили много по-добре нещата. И днеска сме тук да видим как се е случило. Тогава не сме били. Много не се интересувам от този период, но като комунизма в България също общо взето. Гаден период за хората. Всички надуха клаксони, униформените свалиха фуражки и се присъединиха към гражданите. Събралото се множество разби желязната завеса и един трабант премина в западната част. Така, както е било на тази дата преди 30 години.